Има 4 типа връзки. Първият тип връзка, това е физическа връзка, която наистина е основана само на секс. Тоест ние се срещаме, има някаква обща химия между двама партньора. Те почти веднага. И какво означава химия? Химия означава, че ние намираме привличане. Какво означава привличане? Привличане означава енергия. Тоест това е нещо, което аз го наричам божествено. Ако нямаш химия, няма нещо, което ти накара да я имаш. Ти можеш да имаш приятелства, можеш да имаш бизнес партньорство, но ти не можеш на сила да имаш химия към някакъв човек. Просто или имаш, или нямаш. Трети вариант няма. И химия това е нещо божествено, което ни привлича. И когато ние сме в химия, ние сме заедно, ставаме като едно цяло и много силно подсилваме своите качества. Тоест това, което сме носили в зародиш, бъдейки с правилния партньор от нас, това изведнъж се отваря в цялата величина, в цялата красота, в цялата същност. И с това, като човек е влюбен и има привличане към партньор до него, вие сте просто като едно нещо неустрашимо, много силно, много мощно, просто нещо много голямо. И с това, като имаме химия, хубаво да бъдеш с такъв човек. Наистина химия се трае 3 години. Тоест чисто, когато говорим за адреналинови реакции, това е и адреналинова реакция, тя се трае горе-долу 2-3 години, след това се намалява. Обаче тя преминава в другото ниво. Т.е. първият тип връзка, физическа връзка, основана на секс. Вторият тип връзка, това е връзка, основана на ментално ниво. Когато ние разбирам, че на нас ни е интересен този човек. Имаме добро приятелство, имаме добро партньорство, имаме общо виждане на брак, на семейство, на деца. Нямаме химия, обаче има други хубавите неща. В такава връзка има много нежност, много уважение, много привързаност. Тази връзка може да се трае и до 20 години. И в момента, когато деца порастват, хора казват, сега искам да живея истинската си любов. Третият тип връзка, транзитна връзка, това са връзки с мъже или жени, които са невъзможни. Наречем тя е женна или той е женен, той или тя живее в чужбина. Тоест има някакви пречки, които не позволяват да бъдем заедно завинаги с този човек, обаче в тази връзка научаваме страшно много неща. Просто, що ми направи истинска жена? Или през него съм отворила еди какво си в себе си. Тоест, ние преотваряме някакви нови възможности в себе си. Тоест, това са такива транзитни връзки. И след тях често се появяват духовни връзки. Духовна връзка, това е четвърти тип връзка, която обединява в себе си всичко. Тоест, там има и привличане, има и разбиране, приятелство като ментална връзка, има и преоткриване на себе си, но има едно усещане, че това е сродната ти душа. Че просто сте дишате като едно цяло, живеете като едно цяло. Аз мога да дам един случай, имам един приятел, който беше наркоман, алкохолик, без работа, с финансови проблеми, много трудно момче. И всички ми сме казали, загубена душа. Просто каквото да правиш, не се получаваше. Той беше на 37-8 години и среща една жена и се влюбва в нея. За първи път в живота си на 38 години. И аз го срещнах много скоро и не мога да го позная. Човек, който пушеше, пиеше, взимаше наркотици, беше без работа, на момента става суровоядец, яде само здравословна храна, радва се на птички, помага на хора, грижи се за вкъщи, косе трава, става градинар, иска деца, подкрепя на страшно много хора. Просто все на нов човек. Аз му казвам, как е възможно? Той каза, аз се влюбих. Срещнах моята жена, тя изцяло ми промени, тя толкова ми говореше, тя каза, тя е толкова добра. Ние влизаме в нашия вход и поздравявам всички хора, всички я харесат. И аз просто се радвам, че виждам, че ако даваш любов, получаваш любов. И тук за тя ми на 38 години ми научи да обичам. На момента да се невероятно красива двойка, много любящи и подкрепящи, но аз видях собствените си очи и то работи, има много добра работа, изкарва пари и всичко там също се оправи. Тоест, когато има кой да вярва в теб, тя вярва в него много силно и тя наистина изкара най-доброто в него. Тя просто видя една душа и каза, не, ти си добър човек. И дори той ми вярваше, но въпреки заради нейната любов, той повярваше в себе си. И той каза, ние сме като едно цяло. Просто каза, аз дори ако не съм до нея, знам за какво мисля, усещам какво се случва с нея. Тоест, това е точно типичен тип духовната връзка. От моя практика хора, които имат духовни връзки, често са малко по-възрастни хора, след 35 нагоре. Тоест те вече знаят какво искат, какво не искат, имат много изживени неща и просто се събират заедно, вече наистина търсейки душата си в другия, а не просто да материално или ментално или физическо, да искат всичко да бъде наведнъж. И това е възможно.